Обхват. Трябва обхват. Защо нямам обхват, бе? Добре. Ще стана нещо супер. Добре, не знам как да го обясня. Не знам как да го обясня, човек. Слизам аз на спирката. Влизам си да се разхожда в гората. Всичко точно. До един момент, в който в началото на гората аз не виждам кръстове, лад. Надгробни плочове. И си съм някакъв... Какво да се случва? И в същия момент някакъв пич просто реши, че трябва да ме подгони. Това е... Бате, това е нереално, аз ти казвам. Това е просто нереално. Човека беше и там. Сега нещо го няма. Хора, аз просто не знам с какви думи да опиша цялата тази ситуация, която се случи. Това беше просто... Не знам, умът ми не го побира. И на всичкото отгоре, постоянно имам усещането, че някой ходи зад мене, пак същото време никой няма, човека го няма и аз не знам по дяволите какво се случва, човек. Аз наистина си нямам никаква идея. Ох, майко. Стори ми се, че го видях някъде там.